215 деца взеха участие със свои рисунки за мечтани дестинации, а победителят спечели почивка до своята мечтана дестинация, именно Барселона. Още подробности в следващото видео, което подготви Деси Жаблянова. Actually, the purpose of this event is First Surf Swim Children's Day. Самото предложение дойде от децата и ние решихме, че е хубаво да направим нещо за тях, да сбъднем мечтите им. Ние получихме много рисунки, повече от 200, на които децата нарисуваха своите мечти, някои далечни дестинации като Америка и други от Европа. Всичките рисунки са много хубави, но ние избрахме 4, които да наградим. Първо, второ и трето място. Победителят ще може да посети мечтания от него град със семейството си. Днес ние сме много щастливи с нашия принос. Щастливи сме, че тук има толкова много деца. Те са нашето бъдеще. Превръщаме мечтите им в реалност и благодарим на летище София, че ни разрешиха да проведем това събитие именно тук. Трудно ли ви беше да изберете само 4 рисунки за победители? Yes, it was very difficult. We have a nice jury actually from, you know. Да, наистина беше много трудно. Затова имахме професионално жури от художници и творци. Картините получиха оценки от 5 до 20 точки. Имахме рисунки на деца от 5 до 12 години и ги разделихме по възраст от 5 до 6, от 6 до 7, от 7 до 8 и така нататък. Направихме и категории, в които оценявахме композиция и уникалност. Всичко това отне много време, за мен беше много трудно как да изберем победителите, като всяка една картина е много хубава и така накрая започнахме да ги оценяваме с точки, за да можем все пак да отличим победителите. Какво ще кажете на всички останали деца, които не успяха да получат награди? Да, искам да им кажа да продължават да мечтаят. Ние ще продължим да правим този конкурс всяка година и ще се опитаме да го направим глобален, с цел да обхванем повече части от света и ще продължим да подкрепяме децата и ако тази година не сте спечелили, опитайте отново следващата. Победители в конкурса «Града, за който мечтая» станаха Елена Мария Талкова, която получи голямата награда и ще има възможността със своето семейство да посети любимият си град Барселона. Второ място за Мартин Невянов, трето за Елефтерия Михова. Четвъртата награда е за Лия Мари Алкантара. И още една специална награда тя отиде при румънчето Давид Лунгочи. Честита награда! Много! Какво е усещането, когато разбра, че ти си ни големия победител? И зарадвах се, беше ми приятно чувството. Как реши да нарисуваш именно Барселона и въобще как нарисува тази прекрасна рисунка? Отначало решихме да Париж да нарисуваме, но после ни излезна снимка в интернет на Барселона и решихме това да нарисуваме, защото не сме ходили там. Аз се нарисувах. Колко време ти отне, кое най-много ти харесва? Ами най-ми хареса как Саграда Фамилия нарисувах и три дни ми отне. Чувам, че красиво се съчетава цветовете, избрала си по-меки тонове. Да. Къде обичаш? Обичаш ли да пътуваш с твоето семейство? Да, мама много обича да пътувам, това също и аз много обичам, и тате. И сега всъщност ще подариш на твоето семейство с твоята рисунка една почивка. Да. Какво искаш да видиш в Барселона? Ми, да направим разходка с колела, да обиколим известни сгради и да си починеме. Честита награда! Благодаря! Какво е за теб да спечелиш първо? Ами, също аз съм участвала в много различни други конкурсове и тази рисунка за мен е много и също аз винаги рисувам и все така искам да съм си. А какво нарисува? Сан Франциско. Защо именно Сан Франциско избра? Защото никога не съм била в Америка и искам да опозная този град. Защото съм чувала за неговата култура и история.